Ти не си изгубена. Ти си в процес на спомняне. Ако четеш това, значи нещо в теб знае, че има още дълбочина, още истина, още нещо в теб. Корени и звезди е книга за жената, която е уморена да се доказва, да се напасва и да забравя себе си. Тя е за теб, ако искаш да се върнеш у дома, собствената си същност. Чрез архетипи, нежни, но силни практики и познания за корените ти. Книгата ще те преведе към онази част от теб, която помни коя си. Към светлото и тъмното, към земята под краката ти и звездите в душата ти. Това не е книга за четене. Това е книга за преживяване. Да заобичаш всички свои страни. Да приемеш силата си без вина. Да си спомниш, че си цяла. Ако усещаш тихия вътрешен зов, корени и звезди вече те чака.